Днес сме 18 август 2023 година. Страхотен ден. Хванахме 3 платики, кило и 200. И тази седмица за втори път хващам толстолоб, само че предния беше 6600, а той е 10 и 540 грама, ако трябва да съм точен. Страхотна риба. Даже шурна и кръв от нея. Какъв беше шанса в една седмица 2 пъти я фана толстолоб, не знам, обаче ще се случи. И денят беше прекрасен.